5 часа новините. От днес до 28 септември президентът Росен Плевнелиев ще бъде на работно посещение в Съединените щати за участие в 67-та сесия на Общото събрание на ООН в Нью-Йорк. В делегацията е министъра на външните работи Николай Младенов. Министър-председателя Бойко Борисов ще участва в церемония за официалното откриване на болница Черноморски общински медицински център в Бургас. Той ще посети село Пора, община Поморие, където ще бъде осветена църквата Свети Димитър. Ще присъства и на началото на строителните работи по реконструкцията на пътя Слънчев бряг Бургас. Премиерът ще бъде придружен от министрите Лиляна Павлова, Десислава Атанасова и Ивайло Московски. По-рано през деня министрите ще посетят археологическите разкопки в центъра на Созопол до църквата Светите Кирил и Методий. В градинката зад МВР Синдикалната федерация на служителите с МВР ще протестира за промени в заплатите на полицаите. Синдикалистите искат 25% увеличение на заплатите, с което да се компенсират инфлационните процеси. Преди дни финансовия министър Симеон Дянков беше категоричен, че няма да има такова увеличение. Ако служителите на МВР искат увеличение на заплатите, то те трябва да се впишат във всички норми на останалите служители в бюджетния сектор, каза Дянков и изброи какви привилегии ползвали служителите на МВР. Годишен отпуск 45 дни, пенсиониране на 52 години и при излизане в пенсия получаване на 24 брутни заплати на куп. Междувременно ресорният министър Цветан Цветанов каза, че заплатите на полицаите могат да се повишат между 5%, но това няма да е добре. Протести за днес и за утре. Европейския ден на еврейската култура, ден на отворените врати, който тази година на темата ще бъде отбелязан в сградата на столичния еврейски културен дом. Министъра на труда и социалната политика Тотю Младенов ще открие фестивала Спорт за радиоактивно дълголетие. Той се организира от информационното бюро на Европейския парламент в България и Българската асоциация Спорт за всички. В него ще участват спортни клубове и групи за радиоактивно дълголетие от цялата страна. Кметът на София Йорданка Фандъкова ще участва в откриването на Европейския ден на еврейската култура. По-късно тя ще поздрави участниците в фестивала Спорт за радиоактивно дълголетие, който ще се състои на лятната сцена в Борисовата градина. Столичния храм Свети Седмочисленици ще бъде обслужена панихида в памет на Никола Петков. Поводът е 65-та годишнина от обесването на земеделския водач, политик и държавник. Чухте новините в 5. Какво ще бъде времето днес? Слушаме Анастасия Стойчева. Добро утро! Слънцето в София изява в 7 часа 15 минути и залязва в 19 часа и 21 минути. Продължителност на деня 12 часа и 6 минути. Луната залязва в 0 часа и изгрява в 15 часа и 15 минути. Фаза един ден след първа четвърт. Днес ще бъде слънчево. В сутрешните часове на отделни места в низините видимостта ще бъде намалена. Дневните температури ще продължат да се повишават и максималните ще бъдат между 24 и 29 градуса, в София около 25. Хубав септемврийски ден из планините, времето и там ще бъде слънчево, ще духа слаб, подилата умерен вятър от запад-северозапад. Максимална температура на височина 1200 метра, около 18 градуса, на 2000 метра, около 12 градуса. Чухте прогнозите за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Хоризонт. Рано в неделя. Рано в неделя Илонка Христова, Христина Янкова и Линял Якова. Добро утро, почитатели на Хоризонт.